Утре ще ви се представим по-сериозно на моята лекция. Днес реших да ви поговоря малко за Lean Software Development. Повечето от вас знаят какво е Waterfall, чували са за някакви други методологии за development на софтуер. Обаче проблема с тия методологии е, че те са замислени от едни хора, които са се движили в един определен бранш и много добре са били прилагани за тях. Това е много готино до момента, в който на вас не ви се наложи вие да почнете да прилагате тези методологии за вашия екип, за вас самите, за вашите нови проекти. Имате възможността обаче, повечето хора не се усещат, че тия методологии са хубави, обаче вие можете да съберете най-хубавото от тях и да си направите ваша методология, която пасва на вашия начин на девелопмент. И вие можете да кажете, окей, аз съм решил, че ще ползвам тест driven девелопмент, обаче, май не е най-хубавото, не бави ме много. Примерно решавате, че ще ползвате екстрим. Екстрим пак, хубаво, ама не ви пасва. Lean е едно нещо, което се измисли хората от Toyota. И то е много приятно. Идеята е първо да можеш да фанеш един много голям проект, една много голяма работа. Не? Всеки е виждал кола, возил се в кола. Само че повечето хора не осъзнават колко сложно е да билднете една кола от игла до конец. Не, това са супер много технологии, много екипи, разпространени може би в цял свят, които трябва да създадат една кола. Не, в случая на Toyota това е бил основният им проблем, който те са искали да решат. И там те решават първоначално да помислят за supply chain-а, как те да се доставят части и така нататък. И като зачетете повече в Lean модела, ще установите, че той е много приятен за нещо, което се създава от нищото, като трябва ви части, не трябва да направите един стол, трябва първо за този стол си намерите дърво, за това дърво, после да си намерите машини за обработка и така нататък. Тия неща са описани как става в този модел. Как това нещо да го приложим в Software Development? Има сега една друга група хора, които са решили и са казали, да, ние ще копираме Lean модела и ще го направим директно за Software Development. Работи, хубаво е, много приятно и интересно нещо, обаче в един момент от времето ще установите, че не е най-доброто за абсолютно всеки един проект. Това, което аз ви предлагам да направите е да се зачетете в всичките методологии за разработка на софтуер и да вземете това, което най-много ви пасва на вас, да се опитате да го комбинирате. Видите ли, ще се комбинира правилно с другите неща, които сте си харесали от тия методологии и да го направите така, че да работи за вас и за вашия екип, за вашия проект. Това е много важно, защото ако решите да ползвате само една определена методология, в един момент от времето ще изнервите колегите си, гарантирам ви. Много случаи се случва да дойде тим лидер и казва, много ми хареса сега и тая новата методология, ние ще почнем да правим само по този начин софтуера. Всеки ден ще имаме митинги, не знам си какво е, хора почват да се изнедят, когато не разбират за това нещо. А ако вие се съберете, когато правите това нещо за екип, се съберете и с екипа решите кои са най-добрите методологии, части от методологиите, които пасват за вас за девелопмент, може да направите методология само за вашия екип, направена само за вас, която наистина да ви дава да работите по-бързо, да ви освобождава от проблеми, които се случват, в зависимост как ще си правите QA, дали ще правите тест driven development, дали ще пишете тестове изобщо и ще нарочите един човек, че ви прави тестовете, както правят в повечето фирми. Това няма значение. Идеята е да ви пасва на вас. В моя случай аз съм избрал Lean Software Development, обаче съм си взел някакви неща, примерно от Extreme. В Extreme се казва, че вие трябва да си нацепите проекта на много малки частици. Затова виждаме и тая пирамид, където е така. Тая пирамида, нейната работа е да ви покаже, че вие трябва да тръгнете от малки части, основни малки части отдолу и да си използвате да направите това нещо. Тук днеска се говори за фреймворк си, за такива неща. Аз преди малко точно си говорих с Иван за тия проблеми. Повечето хора, които ползват фреймворци, дори не осъзнават колко неща губят. Повечето хора дори не осъзнават колко неща са объркали за това, че се използва и фреймворка. Фреймворка им дава всичко, но им отнема много свобода. И тази свобода е проблемна, защото вие като не знаете какво сте изтървали, което е факт за повечето случаи, не можете да установите колко допълнителен софтуер сте донесли, който вие трябва да менажирате от тук нататък. Ако направите малки частички, и това е идеята на сервис-ориентед архитектурата, малки частички на софтуера. Сега, приемете, че, да кажем за един уебсайт, си говорихме с Иван, че е по-лесно. Един уебсайт, той ще има едни юзери, юзербейс.
След това ще имате авторизация към този user base, ще имате нещо, което се грижи за articles, примерно на този уебсайт, ще имате самия уебсайт, който е някакъв фронтен. Тия неща може да ги разцепите и всеки един, примерно, като го правите в екип, всеки един да го прави по-отделно. Просто когато сте се разбрали в началото, това ще бъде точно архитектурата. User Authentication, какво трябва да получава, User Database, какво точно ще сторва, всеки път, когато се логвате, какво точно ще се случва. Да си направите цялата архитектура в началото за нещата, компонентите на вашия софтуер. След това просто си хващате и си пишете софтуера, всеки по-отделно, накрая се вързват, се събирате, оправяте си бъговете, защото със сигурност ще има, ама аз не разбрах, че това трябваше да го пращам и разни подобни неща. И това ще ви направи, ще ви даде възможност много бързо и лесно да билдвате софтуер по удобен за вас начин. Сега аз го предлагам това нещо и го тръбя с години вече, че това е правилният подход. Да си разцепите апликейшън в началото и да не се опитате да правите един boilerplate от десетки хиляди редове, защото вече не е хиляди редове код. И към това нещо да добавяте едни фреймворци, които и те имат не 10 000 редове код. Сега ще го обясня и по друг начин. Аз идвам от средата на системните администратори. 10 000 реда код няма как да се изпълнят по-бързо от 2 реда код. Няма как. И трябва да се сравнявате това нещо постоянно. Сега има много хора, които казват, ма то има процесори. Аз идвам от страната, в която аз хоствам вашите апликейшени и процесорното време, RAM-та, диска, те не са безкрайни. Ръмвам клауд, да, за клауда казват, че са безкрайни ресурсите, лимита в момента ми е 256 гигабайта RAM. И вярвате или не, сме виждали апликейшен, който изяжда 160 гигабайта RAM. Така че, аз тръбя, че трябва да мислите. Съгласен съм, да, джаба беше. Друго нещо, което трябва да спомена. Като правите тия отделни неща, имате само, те са, да ги наречем апита, тези апита, много готиното е, че можете да ги пишете всяко на правилния език. И сега тук нещо, което споменах вчера вечерта на момчета. Когато имате чук, абсолютно всички проблеми ви приличат на пирон. Чука във вашия случай е единия програмен език, който вие знаете. Ако имате 10 чука за съответните типове пирони, няма да използвате 3 кг чук за и толкова малко пиронче. Това е много важно. Тогава ще използвате малко чукче, с което много лесно ще забиете пирончето. Хубаво е да използвате правилния език. Всеки един програмен език си има своите плюсове и минуси. Трябва да помислите внимателно за това кое ще използвате, как ще го използвате, за да може така да бъде направен целият ви софтуер, че да ви бъде по-лесно и да работи по-бързо. Това са много важни неща. И това имах да кажа.